Печалби за милиони в Спорт Тото. В неделя джакпот от 2 милиона и 700 хиляди лева ви очаква в 6.49. В 6.42 джакпот е 400 хиляди лева. В играта Тото 2 Зодиак натрупаната сума е 2 милиона и 60 хиляди лева. За нетърпеливите моментни лотарийни игри Зодиак, твоя късмет, домашни любимци, весели празници и много други. Печалби на момента. Очакват ви 25 хиляди лева в играта втори Тото шанс. Парите са създадени, за да бъдат спечелени. Гледайте ни в неделя от 18.30 по БНТ 1. Спорт Тото, истинското Тото. Вечерта на Ян Бебов и пред цялото Локомотив Космос, която има легенди и самото ми хора, се чувствам толкова малък и сложен и единствено на него благодарен за това, че ми дава шанса на отстъпка. Няма друг начин да спечеля този шанс, освен да дам най-доброто, което съм спечелил. На второ място с 100 точки едно момче също от набор 2001, Даниел Чаушев. Тук е Георги Ненов, тук е вече нашата награда. Аплодирайте! Даниел Чаушев, набор 2. Победителят в тази възрастова група също от набор 2001. Той е всъщност победителят и от миналата година с 135 точки и Ян Самут. Мишко Горов се номинира с Ян Самут, а по дистанции за най-добрите юноша категория е Звезда. Всичко по-лазно ще го наградим. Трети Окан Орбай, 66 точки. На второ място с 89 точки Аркан Исуф.
Победител в категория младша възраст с 104 точки Расим Сюлейман. Аплодисменти за класираните на четвърто и на пето място Стефан Тинков и Никола Попов, които също ще получат награди. Димитър Хубинов, Александър Гурков и Георги Чукалов. Още веднъж аплодисменти. Жак Петриванов, Александър Гурков, Георги Чукалов, Димитър Хубинов и Стоян Жунев. В тази категория на трето място с 75 точки Стоян Жунев. Аплодисменти за Стоян Жунев, който се отнесе връчва неговата награда. На второ място, само с една точка повече, 76, Димитър Хубинов. Тук първото място печели момче, което победи в същата категория и миналата година, както при Яска Вуд, с 123 точки Георги Чукалов на първо място. Момче, което тренира с мъжкия гол, който има и вече масови голболки слови за представителни отбора. Аплодисменти за Георги Чукалов. Награди естествено ще получат и класираните на четвърто и пето място Жак Петриванов и Александър Гурков. Аплодисменти за тях. Следващите треньори